Какво за пахтя падам към теб? Виж, Леле, какво се радваш, Леле. Не ми писка. Хайде, ма да ми го напъгаш сега. Виждате? Как ти беше името? Донка. Донка? Донка. Виж, радва се. Това нали се заснимава? Да. Виждаш ли как реагира? Миличката ми, тя иска някой да се занимава с нея, да се занимава някой с нея. Вижда, като не ми обръщат много внимание, как да говори, да се смеем, като няма толкова лез да ти обърнат внимание. Докато нахранете едното от другото. Докани, миличка, виж колко е лъчезарна, като се усмихва. Да, много е хубаво. Сега там се загледа. Гледай тук и с нея. Гледай, хайде. Плаче ли бебето, Леле? Плаче ли бебето? Плаче, бебето. Айде. Хайде да поговориш много. Хайде да му поговорим на бебето. Айде да му попееш малко, да не плаче, Леле. Хайде да му попееш. Хайде да попееш. Я каква лъчезарна усмивка. Какви мигли има това. Ма ти имаш писанка тук на легло на това. На обяд. Да, виж какви хубави писанки да има детето. Ето има и травчинка на мъзата. Бот, хайде да направим. Виж как се дава пръщето и прави бот. Бот. Пак бот да правим. Добре, бот. На тези месеци трябва точно това да прави детето. Бот. Да може да комуникира. Това му е комуникацията за сигур. Това му е да говори детето. Скри езика вътре. Айде да гукаш. Бот. Айде бот да направим. Донче, хайде. Бот. Дай пръщето на Леле. Дай на Леле пръщето да направим бот. Бот. Айде да смеете. Браво. Ми му заболя. Хайде да смейте. Айде. То дали може да вземе някой играчка така нещо да прави с нея или... Или е малко? Нали му да? Ето виж. Браво. Взимай детето. Не, много се е хубаво. Се възрастта се развива много добре. Това е малко дете и все пак кой знае. Това вече не го обичаме. Това не го обичаме вече. Вземи. Не в устата. Като ти давам значи в устата и трябва да го хвърлиш на това. Бът. То всъщност е на 10 месеца, нали? То май месец. Агу.
Още малко. Поне така 5-10 минути да се събере. Доне, айде бе, отпусни се, ама няма да плачеш. Не. То до сега се смя много хубаво, се представя. Ако знаеш, аз как се разсмя така, видя ли, сега ще те хареса. Смичката и аз стиска. Тя да видя, уау. Видя ли? Искаш ли да си я вземеш? Хайде, вземи си я. Видя ли какво там? Бъди, дай да пръщите. Ай, да пръщите, ето. Ето така. А пак си хвани си. Така, хвани я. Хвани. Ей! Хайде пак. Ей! Мяу! Кой плаче? Бебето ли плаче? Мяу, ти какво имаш? Ето какво имаш, ти какво е? Ярлички ли? Я си ги хванеш. Хвани си ги. Виж какви терлички имаш. Видя ли какви терлички имаш ти? Много са така жизнерадостни. Много е хубаво. Я си го хвани си го кръчет. Те в 11:30 си ли обядат? Ами, след малко, да. Те тогава получават храна. Малко по-късно. Айде, бат! Тя прави бат! Дай! Бат! Двата кръста. Айде, бат! Мани, правихме бат преди малко. Бат! Айде да вземеш това. Айде да вземи го. Айде. Опа! Браво, нали? Усмихна се тя. Не в устата. Ама аз за това не ти го давам, защото да го пъхаш в устата. Айде, суми пусна си. Какво стана? Сърдитка? Какво става? Те в София с нощи, като показват, къде казаха надолу в Южна България, колко сняг има. Гърция имало сняг. Аз чух по телевизията и по радиото вчера. Казаха в Гърция, в Южна Гърция имало сняг. Там, дето те сняг не са виждали, те се притесняхме, че на Димитър с баба му сняг не била виждала. Дали имало в Атина, не знам, обаче казаха, че Южна Гърция имало, значи не мога да няма в Атина. Айде. Някой чакай да ти го възнася тук на мишлето, бе. И на кръчето. Вижте тук. Така. Хвани го той крак, хвани го. Виж, че имаш крак. Ето го. Ето, хоп. Виж, Твоето ми как? сега хвани търлика. Айде, хвани търлика. Твоето бе. Какво ми чека, кодъм си малко това бялно. Опа! Чакай да видим, какво направи детето. Надигнах ми кръче. Велико се казаха, не?
Велико. Велико. Много активен. Той е грачка, така, пълно човек и виждаш, че обича да играе. Я да видим тук моето момче. Шиш. Я натисни тук. Да. А Лилика не го дава ми Лилика. Я виж моето момче тук. Дава ми. Да. Лилито ли е? Да. Ушата ли се да? Ушата ли се да? Я натисни тук, натисни. Да го слагам с едно очите му го дадем, но не може да стигне за това. Нещо да го оплегнем или някакво на това да го оплегнем. И да мога да дам това да си играе. Ченкото му се е подвигна. Какво да научим? Ти защо така се хващаш? Темнява по-интересна, не? Иначе изпълнява ли така нещо контактен ли? Велико. Че много руски. На пайка движи ли се? А всъщност още не може да бъде, не? Не може. Правилно. Какво е главолечко? Когато не стои, да, то малко нещо щупи. Не може да не може да краката. Му ви се краката. Да. Няма да е долу. Ако го пуснем тук при другите деца вътре? Вътре ли? Да. Да си играете. Да може да си играят заедно да... Чакай да пуснем. Е така на тая.